Здравейте на всички! Много се радвам да ви представя Ива Парапанова, която е нашият нутрициониста на Благодаря БГ, и всъщност тя е човекът, който съставя всички диетични режими, всички детокс програми и всъщност всякакви режимни хранения за всички от вас, които имате специфична здравна нужда или спортуващи. Това е Ива Парапанова, нека тя сега да разкаже, защото освен, че е млада и красива, има изключителна, наистина много добра академична култура и обучение и съответно аз съм впечатлена от нещата, които е учила. Как успя да ги изучиш всичките тия неща и те толкова различни от така наречената широка масова употреба на думата диетолог? Да, доста са различни. Били, благодаря ти наистина за поканата. Ива Парапанова съм холистичен нутриционист. Заедно с бакалавърската ми степен като немска филолог учих. Първата ми академия беше за психотелесна психотерапия в София, след което с немското ми образование успях да изкарам няколко академии и в Германия за обучение. След това продължих в София, в Варна всъщност имахме първото ми обучение, беше за eating disorders или това са хранителните нарушения, след което вече продължих с още 2 обучения в Англия за advanced nutritionist и за хормонален баланс при жените. Супер квалификации. Впечатлена съм. Всъщност аз така и открих Ива, защото преди един месец отключих една много сериозна алергия кожна с обриви и понеже много вярвам във връзката между емоциите и съответно нашето здраве, потърсих наистина по-различен специалист, който да ми помогне и да ми даде обратна връзка за това, което преживявам и съответно да си помогна. По нейна препоръка всъщност минах на ето тези зелени сокове и направих 7-дневен детокс, благодарение на което всъщност изчистих всички обриви и се чувствам значително по-добре. Така че, Ива, много ще се радвам, ако разкажеш наистина малко повече за връзката между емоциите, тялото и психотелесната Психосоматика. Психосоматика, да. Да, някои термини. Термините да не са им свикнала за психосоматиката всъщност, което е много важна и ако успеем, нали, според мен да я следим правилно, нали, можем да си дадем наистина добра представа за нашето здравословно състояние. Точно така, всъщност тя ни кара да следим нашето тяло и да слушаме сигналите. Например, както се появи при теб сигналът на твоята кожа, а нашата кожа е най-външният орган, който ни дели от външния свят и нашият вътрешен свят. И в най-често срещаният вид е когато имаме обрив или акнето дори, ние се пазим от външния свят. Ние казваме край, не мога повече, има някаква непоносимост към външния свят. И ние сами вътрешно в себе си трябва да преценим с какво сме прекалили, с какво не може да си доставим тази въздишка, която били сега ти показваш и всъщност кое ни е дошло така, че искаме да избягаме от външните обстоятелства, било то от човек, от взаимоотношения, от работа или от каквито да са други отговорности. Психосоматиката ни учи, ние ако имаме проблеми дори с вътрешните органи, къде сме задържали повече страх, или агресия, или гняв, нещо, което трябва да освободим и тогава започва и падането на килограми. Детоксът, който аз на теб ти препоръчах, беше специален, защото ако човек иска да направи детокс, аз не съм почитател на плодовия детокс в никакъв случай. Да, ти изрично го ми каза да бъде на зелени сокове. Точно така. Ми стана интересно, защото пък аз също мисля, че плодовите са добри, но те послушах и определено прави разлика между плодовите детокси, които съм правила. Сега пъти по-различни, ефект е много по-голям. Много се радвам да го чуя, защото всъщност ефектът, който може да има на тялото с зелените сокове е много по-щадящ и всъщност вие с нутриентите, които се съдържат в зеленчуците, регулирате вашата кръвна захар, изчиствате черния дроб, същевременно давате абсолютно всички нутриенти, които ежедневно тялото ни имат нужда. Дори говоря като магнезий, Б-комплекс, желязо, цинк, хром и така нататък, за да може вие да не страдате през този период от няколко дни. Аз не го препоръчвам да бъде много дълго време, а от няколко дни и то наистина да бъде с определени продукти, така че вие да не изгубите прекалено много от вашето тегло, ако разбира се нямате нужда, както е Биляна в случая. А от друга страна, плодовите сокове, те са пълни с захари. Така че моя съвет към всички вас е да не
се заблуждавате, че едно отслабване на плодове може да се равнява на едно отслабване с зеленчукови сокове, защото пълната с фруктоза, да, казвате, че е полезна, но това е захар и тя влияе върху черния дроб, така че не го препоръчвам в никакъв случай. По-добре да си хапвате плодовете, но не и да бъдат на сок. Само искам да върна към психосоматиката и да кажа, че всичко това, което разказа Ива, е абсолютно вярно, защото аз наистина пресолих манджата, както се казва. Много работа, различни просто стресови ситуации, допълнително една много тежка сесия, аз уча 2 специалности едновременно и просто накрая избуших от всичките тия отговорности и трудност да ги съвместявам всичките дни, нали, просто наистина ми беше свръхна нагорно, въпреки подкрепата, която имам в ежедневието от мъжа си. Те наистина ме натежаха и аз отчаяно исках да се разтоваря от всичките тия неща. Добре, че нас почивка малко ме спаси. Да. Така че абсолютно си права, кожата явно наистина е първи орган, който рязко реагира на всичките тия неща. Особено на външния свят. Да, ако имаме необичайни кожни, как да кажа, алергии или нещо друго, което е просто първата причина, която трябва да си помислим, че може да е това какво сме преживяли наскоро. Да. И какво потискаме или какво не сме преработили или въобще какво все още стои в нас, с което не сме в мир. Точно така, дори и да е преди месеци, дори може да е от година, посттравматичният стрес е нещо, което винаги оказва влияние, защото изследванията, които са направени, е, че нашето тяло, нашите мускули и клетки пазят памет години след като се случи определено събитие. И нашите органи ни дават знак, не защото искат да разрушат хармонията в живота ни, а дават знак, че тази емоция трябва да бъде освободена. Тази всички спомени от този момент трябва да бъдат освободени, да бъдат оставени назад. Не случайно всички духовни водачи апелират към прошката, защото прошката на физическо ниво освобождава най-много нашето дебело черво. Казвам ви го от позицията на диетолог, че за всички тези от вас, които имате проблеми с дебело черво, това е нашата отделителна система на психосоматично ниво, това е прошката. Да, много ценно. Това беше между другото и повода също следващия, с който коментирахме с Сива и тя създаде нашето Low Food Map меню, което е точно насочено към хора, които имат синдрома на раздразненото черво или както се нарича модерната болест, защото всички, които работят на бюро, особено в активна възраст между 20 и 50, между 30 и 50 годишна възраст, които са по цял ден на бюро, със сигурност така имат затруднения с изхождането, с смилането на храните, това е свързано с застоялия начин на живот, с непреработените емоции и това винаги води до подуване, до газове, до дискомфорт, съответно се отразява на настроението ни, нали, ти си кисел, обаче не знаеш, що си кисел, а ти си кисел просто защото ядеш неправилната храна и тя по същия начин ферментира и там какво прави. Ива ще обясни по-добре. Токсикира организма. Да, токсикира нашето тяло. Това е една безкрайна тема, една от любимите ми теми, ако трябва да съм честна и мога да ви разкажа доста неща, тъй като имам и личния ми опит. За съжаление, преди 4 години аз финиширах в болница заради черва, колкото и странно да звучи. И ще запишеме отделно още един клип, в който Ива специално ще разкаже за Low Food Map и за синдрома IBS, така наречени на раздразненото черво, така че следете канала. С удоволствие ще го направим и да може да се ограмотите повече, да следите повече тялото си.